Това е трета част. Снимай на хубаво. Тъй, сега, ето тази карта, дет показахме. Извинявайте, хора. Чакайте, брат, трябва да се покажа велосипед. Как се казваше велосипеда? Велосипед. Тъй, сега, тези са картите, портала са, ще ви пуснем номерът ни. Ще има още една част. Ще има още една част. 115 минути ли ти? Не, 60. Ела, Моисей, тук едно добро място. Ще отваряме тези две надписки. Свършва видеото. Тихо. Тъй, сега хора ще спрем за малко. Ще има още една част. Вижте ги, хора, еднакви са. Бомбаки. Спри за малко. Хора, сега ще има четвърта част за тези карти.